Сигурността на настоящия вот се гарантира от следното. Машините на практика работят като принтери. Те отпечатват разписка, на която може да бъде видян гласа, който е подаден от всеки един гласоподавател. Впоследствие Централната избирателна, Общинската избирателна комисия и преди това Секционната избирателна комисия отчитат гласовете на база на подадените разписки. Това са фактите. И за пълнота на изложението, разбира се, искам да отбележа, че с моя заповед и предвид качествата и професионалните умения на моя заместник министър господин Михаил Стойнов, в рамките на месец септември, на 19 септември, съм му възложил той да изпълнява всички права и задължения и правомощи на министъра на електронното управление във връзка с удостоверяването на типа машини. Именно поради това, че той притежава необходимите технически качества, професионални умения да извърши тази задача както трябва. Това, колеги, са факти.